Познавам господин Пирянков от много отдавна, още когато бях дете. За мен такива хора трябва да подкрепя. Не хора, които обещават. Хора, които докосват сърцето. И винаги съм го подкрепила и винаги ще го подкрепя. Той е човек на града, кмет на всички. Той говори с бабите, той говори с хората, болните хора. Нямаше човек преди малко, който ни му каза: кмете, здравей. Аз лично, вървейки с него из града, съм слушала: не кмете, а Гошо, ела да ти кажа нашите проблеми. Това ако не е човек, на който всички вярват, то кажете ми кой е. Казвам се Георги Пирянков, роден съм в 1948 година. Основно образование съм завършил в едно от селата на общината, казва се село Старо Железаре. Средно образование техникума по механотехника в град Карлово и висше образование Военноморско училище град Варна, специалност корабоводене, търговски профил. Работил съм като офицер различна категория от 4-ти до старши офицер във флота, включително и във флота на Италия 7 години. Работил съм в община Хисар като началник цех, заместник директор, директор на предприятие, заместник кмет, партиен работник. Минал съм през цялата администрация на общината. Моите очаквания са в новата отправа на града да влезат хора без интереси. Хора, които имат мечти и следват мечтите си. Аз лично смятам да работя с кмета където и за каквото ме повика. Аз станах кмет благодарение на изключително голямата подкрепа на населението и девиза, който бях поел за промяна. През 4-те години на мандата показахме, че града може активно да бъде променен. Ние поставихме началото. Разчитам на подкрепата на населението, за да продължим с промените, за да направим нашия град по-хубав, по-привлекателен, да създадем още по-добра социална програма, да дадем повече доходи на хората, да върнем старата слава на Хисара и да го направим град, приличащ на най-добрите европейски градове. Разкажете малко повече за това какво е постигнато до момента в мандата ви. Две неща си поставихме. Нещата ги издигнахме още с предизборната платформа. Значи на първо място ясно очертаване на приоритетите за развитието на общината. Приоритетите в общината са очертани от природата и от Господ, както се казва. Значи общината цял живот е съществувала като община, благодарение на туризма. Туризъм в тая община има от много векове. Аз не знам известно ли ви, но град Хисар има статут на град от 293 година. Писан статут на град. Той е град на над 1700 години. Той е град с опит в балнеологията на толкова с години. Това е едното, което задължително, използвайки минералните извори, използвайки крепостната стена, ние бихме могли да развием туризма. Не говоря само за балнеоложки и спа туризъм. Говоря за исторически туризъм, говоря за селски туризъм. Те са навързани. Това е едно от нещата. Другото, което трябва да развием и което успешно развиваме, е селско стопанство. Все пак общината има 11 села. А там друг поминък, освен селското стопанство, много малко хора свързани с туризма няма. И трето, което си поставихме, беше силна социална политика. Ние не можем да вдигаме пенсии, но ние можем да въведем услуги на населението, които им помагат и спестяват средства. Така че това бяха насоките и според мен в голямата си част, бих казал 80-90% ние ги изпълнихме. Искам да кажа и друго нещо. Града има традиция. Бихме могли да я доразвиваме, бихме могли да я пазим и бихме могли да правим града все по-привлекателен. Всички са щастливи, че са в града ни, защото е много чисто, подредено. В парковете има достатъчно детски площадки, децата могат да играят. В същото време те могат да почиват, да четат книга и без да се притесняват къде ще отиде детето. Има забавление и за по-младите, които търсят все пак някакъв нощен живот, дискотеки. Тихо е, спокойно. Аз мисля, че заслугата е обща. Както и на кмета, така и на общинските съвет, така и на самите местни хора, макар че аз така
искам да апелирам спрямо местните хора, просто да подхождат малко по-позитивно към нещата, които се случват, защото жалкото е, че външните хора ценят много повече това, което се случва. То е факт. Мога да визирам дори... И пазят повече. Да, мога да визирам случая площада, който направиха. Той е много красив. Не го казвам, защото се е случило сега. То просто е факт. Но хората, които идват често в града, на тях им прави впечатление. И те виждат, че тук се случват хубави неща. Докато местните хора понякога си мислят, че от, може би, трудния живот, който, но той не е само в Хисаря, той е навсякъде. И понякога гледат малко черногледно на нещата. Да, защо правим сега това? Защо не направим онова? Защо не направим улицата, която е примерно, където не стъпва към момента турист? Така че аз мисля, че трябва да се наблегнат наистина, да се случват неща, които да привличат хората и след това да се случват неща и в дълбочина на Хисаря. Но е факт, че се случват. Аз мисля, че градчето ни определено започва да прилича на един европейски град от този ранг малък, защото, не знам, разхождахте ли се надолу към центъра, просто всички алеи са с цветя. Парковете на фонтана Голата жена, който е в центъра, тук този пред културния дом, насякъде има цветя. И на хората им прави впечатление, и на нас естествено, защото дори децата започват да се грижат и поливат ли се, ако не, да идем да ги полеем. Просто е красиво. Чист въздух, вода, зеленина. Какво повече може да иска човек? И спокойствие. Хисар е един спокоен, един красив, един много зелен и много чист град. Не, всяка година. От това по-хубаво какво можем да търсим? Искам да живея тук. Туризма винаги е бил насочен към балнеология. Това е благодарение на минералните води, които има. Те са главно две групи. Едната е за гастрити и язви. Другата, пред която бяхме днес, тя е за бъбречни заболявания. Имаме една малка група, която е извън крепостната стена, която ще започнем да реновираме тая балнеолечебница, може би другата седмица. Тя е предимно за опорно-двигателния апарат. И сега позволете ми да предоставя думата на господин Пирянков, кмета на община Хисаря, да представи обекта, малко предистория и за поздравление. Заповядайте. Уважаеми съграждани, дами и господа общински съветници, скъпи гости! Радостен съм, че днес посетихте това тържество, организирано от Общинска администрация и Общинския съвет по случай въвеждането в експлоатация на старата Момина баня. Това, че се събраха толкова с много хора, показва, че ние сме на прав път, че хората действително имат нужда от обновени балнеолечебници, че услугата, която предлагаме, се търси и ще се търси. Затова искам да благодаря на Общинския съвет, който единодушно подкрепи купуването на старата Момина баня. Надявам се, че след няколко дена ще започнем реставрацията и на баня Русалка, така наречената Кюпчес. Имаше много спорове. Необходими ли са бани на община Хисар? Моето мнение е, че те са категорично необходими. Града от съществуването си около минералните извори е изграждал туризъм и лечение благодарение на балнеолечебниците. Придобиването на две от балнеолечебниците в града поставя общината извън зависимостта на правителството, Министерството на здравеопазването и специализирани болници, национален комплекс. Вие си спомнете само преди година-две, когато затвориха баните, каква паника настъпи в града, как секна притока на туризма. Искам да очертая целите. Една от целите е общината да е независима и да има собствени балнеолечебници. Втората, общината да продължи с развитието на силната си социална политика. Искам да припомня, че преди няколко години ние нямахме социален патронаж, ние не хранихме възрастните хора. В момента ние всеки ден храним 155-160 човека. При започването на учебната година
ние храним още 110 пътуващи ученици. Отделно с това, имаме 2 центъра за възрастни хора, пуснахме в експлоатация старчески дом, имаме и прекрасен център за обществена подкрепа на деца в неравностойно положение. Считам, че една от най-важните задачи на общината е социалната политика и подпомагане на все по-обедняващото население на общината. Това ще бъде основна задача и за бъдеще. Състоянието преди общината да вземе банята и да започне ремонта беше срамно. На покривите имаше дървета 20 годишни, които бяха разрушили стените, пробили таваните и басейните бяха като в филмите на ужасите. С прораснали корени, невъзможно заминаване, се изпадали мазилки. Съобразно възможности на общината, а те не са големи, за около 115-16 хиляди лева, без ДДС, ние ремонтирахме общинската балнеолечебница. Има и друг аспект, който искам да засегна. На всички е неясно, че годините са трудни. На всички е неясно, че туризъма е в опадък. На всички е неясно, че доходите на населението са малки. Искам да кажа, че в тия трудни години, миналата година имаме 44 500 нощувки повече. Това е 27% ръст туризма. Тая година за 6 месечето отново вървим с 27,4. Имаме 23 000 повече. Но не изпускаме една ниша, която беше характерна за нашия град. Преди години, с доказани сведения, града имаше 900 000 нощувки. Града имаше сертифицирани 9200 частни легла. Тези частни легла, този вид туризъм, носиха поминък на населението. По това време в общината влизаха около 3 милиона лева доходи на населението само от този тип туризъм. Няма нищо лошо в това един град да има големи, скъпи и богати хотели. Но има хора, които са със средни и под средните доходи и те се нуждаят именно от такъв тип туризъм. Да има общински балнеолечебници. По този начин ние искаме да съживим малко частното квартиродаване в града. Спускането на 2 балнеолечебници, тая и Русалка, старата Кюпчес, ние ще можем да предлагаме евтини услуги на хората с ниски доходи. Целта е част от къщите да се напълнат с туристи, хората да имат приходи, кафенета, ресторанти, магазини да имат приходи и града да оцелее в тия трудни години. Днес не е време за речи, днес е време по-скоро за веселие. И съм особено щастлив, че отец Александър пожела болните, които влизат в нашата балнеолечебница, с течение на времето да са по-здрави. Знаем какво е СПА. Санис терапа. Здраве чрез вода. Именно това искаме да направим. Искаме здраво население, искаме щастливо население, искаме население с добри доходи. Добре дошли още един път, да ни е честита обновената стара Момина баня. Нека тя донесе повече доходи и повече здраве на население. Благодаря. Много се радвам за новата баня. Тя е много красиво изработена, архитектурно. Тази вода е най-ликовитата, най-хубавата. Благодарим и на кмета. Той ни разведе в банята, показа ни. Ние също така се запознахме с него. Много така сърдечен и много достъпен човек. Не е някакъв такъв велможа да се чувстваме. Така са всички хора в Хисар. Със всеки, с когото сме разговаряли, не ги усещам като чужди хора, разбирате ли? Затова искам просто да живея тук. Но ще търся начин, по някакъв начин да намеря. Наистина нещо, макар и една стая, дето се вика некъде, но да живея тук. Не знам как ще реагира моя съпруг, ако ме слуша. Общината предлага и добър планински туризъм. Значи в Бело Камъни имаме прекрасен, той е ловен, риболовен и планински туризъм. Има езда, има джип сафари, има лов и риболов. Всъщност това е нов тип
туризъм за нашата община. За първ път след този мандат се почувства едно вещо управление от страна на общинска администрация. Значи, общинска администрация под ръководството на господин Перянков направи това, което никога до сега не е правено. Намираме се в двора на моя дом. Бих казал, че ние сме малко патриархално семейство. Обикновено тук изкарваме вечерите си през хубавото време да ви представя част от семейството. Съпругата ми е Атанаска, която работи в къщи, има малка зъботехническа лаборатория. Сина ми Николай има малка агенция за недвижими имоти и двамата ми внука. Гошко ученик в 8 клас и Митко тая година за първ път ще бъде ученик. Това е част от семейството, за съжаление другата част е много далече. Намира се в Мексико. Там е другия ми син, който е началник отдел реклама и маркетинг в една датска компания. Имаме прекрасна снаха от Мексико. Имаме и малка внучка на 2 години. Липсва и другата снаха, която е касиер в банка в Хисар. Бих казал, че сме едно задружно, сплотено семейство и се стремим всички въпроси да ги решаваме заедно. Моят съпруг е човек, който е бил не винаги кмет. Работили и други професии и навсякъде е бил човек с успехи в работата си. Обича семейството си, децата, винаги ги е напътствал и им е давал много ценни съвети и благодарение на това и единият друг и другия син са реализирани хора и успяват в този живот. Имахме щастието в нашия дом да влезат и 2 снахи, които също са прекрасни. Чувстваме се като част от нашето семейство и това не е пресилено. Това не е пресилено. Така го усещаме всички. Баща ми е доста така ангажиран човек, но и човек, който умее да сплотява, има така лидерски качества. Говорим се често така и по важните проблеми в момента, които са. Умее да изслушва, има по-широка визия за нещата, поради това, че все пак е работил и доста години навън. И се опитва да приложи някои от красивите така неща, които е виждал по света, да ги приложи и тук, за да може да допълни от картината за Хисара, която по принцип е добра, но би могла да бъде по-добра. А лесно ли е да се управлява община? Ами да ви отговоря като корабоводител. Значи ние казваме, че големия кораб се кара по-лесно от малкия. Значи малкия повече го блъскат вълните. Има повече неизвестни неща. Докато големия се кара, той лежи на няколко вълни. Върви по-плавно, по-сигурен е, по-стабилен е. По отношение на управлението. Значи управлението като понятие, ако го вземем като информационен процес, това е получаване, преработка, предаване на информация и обратна връзка. Значи трябва да видиш от какво се нуждае населението. Трябва да видиш какви оперативни програми можеш да използваш. Трябва да видиш какви ползи те могат да донесат на населението. Трябва своевременно да си подготвиш проектите. Трябва да ги защитиш. Трябва да получиш одобрение от правителствените институции. Трябва да намериш пари, за да платиш. Трябва да ги реализираш и тогава да търсиш възстановяването на парите. Какво е според вас успешен кмет? С няколко думи. Който е изпълнил поне 80% от предизборната си платформа. По отношение на социалната програма съм изпълнил цялата. Няма точка, която да съм обещал и да не съм изпълнил. Относно личността на кмета, какви качества трябва да притежава един кмет? Първо, чувството за отговорност.
задължително това нещо. Аз поставям на второ място и обичта към града. Ако тя не ти е вътре тая обич, ако нямаш отговорност, ако днеска не минеш 3 пъти през града и през обектите, ако стоиш само на бюрото, не може да постигнеш успех. Хората трябва да са свикнали и да знаят, че днес, независимо кое време, ти ще видиш какво правят. Не само да отидеш да ги контролираш. Винаги е възникнал някакъв въпрос, който иска допълнително разрешение и някаква отговорност. Той беше човек, който на ден идваше някакъв път по 3 пъти тук. Винаги е бил точен. Виждам го, че е енергичен, има сили. Справя се успешно с своите подчинени тук. Просто слушат го, а за да го слушат и да го изпълняват, това означава, че той се стои на местото и то точно стои там, където трябва. Искам да виждам града все по-хубав и по-хубав. Искам хората да погледнат с малко друго око на града. Искам да виждат това, което се прави за този град и да го оценяват. Искам всеки да помага за този град, защото независимо от коя партия сме, независимо от какъв цвят сме, ние живеем в този град. И няма кой да ни помогне, ако ние сами не си помогнем. Аз се обръщам към цялото население на град Хисаря и ги моля да подкрепят господин Пирянков, защото той с работата си, с действието си показа, че града ни може да се промени в рамките само на 4-5 години. Стига да има единодействие между него, общинските съветници, между правителството, което естествено трябва да реализира повече проекти в града ни, тъй като не е тайна, че средствата в държавата са малко и трябва да се разчита на европейски програми и на европейски проекти. Вече се вижда, видимо в града ни има повече туристи, парковите са свежи. Нашия град е най-красив. Нашата вода, минерална, от Момина баня, е най-високо качествена. Тя конкурира всички води на света и тази от Карлови Вари. Желая на ръководството администрация град Хисар и на господин кмета, който направи нашият град градина. Нашето признание е голямо за най-хубавата баня, римската Момина баня. Господин кмете, изказвам своята благодарност от всички нас, жителите на град Хисар. Желая ви успех, все така да работите упорито. Желая ви победа в изборите. Аз мисля, че господин Георги Пирянков е един достоен и доказал се кмет и смятам, че ако избирателите му дадат възможност още 4 години да управлява града ни, той ще докаже своите способности. Господин Пирянков е достойният кмет за община Хисар.